Здравейте! Днес ще направя едно кратко видео, в което ще ви покажа как да пуснете обява в eBay. Както виждате, аз съм влязъл в моя профил в eBay. За да създам нова обява, отивам на бутона Sell. Така, искаме да се вмъкна. Така, искаме да продадем тениска. Търсим къде са тениските. Ето, тениски. Така, тук трябва да създадем заглавието на своята обява. Добре е заглавието да бъде с запомнящи си ключови думи и такива, които ще сочат към това какво точно продавате. Колкото повече ключови думи опишете, толкова по-добре. Така, виждате, тук имате оставащите символи. Може да изберете допълнителна опция, в която да се подчертая заглавието на вашата обява, но това ще ви струва допълнително 4,80. Може да сложите второ заглавие, което ще ви струва също 1,80 допълнително. За сега ще направим обявата с минимални разходи. Може да изберете допълнителна категория, освен тази, която съм избрал, или тук да смените категорията. Ето, да кажем, аз се решавам сега да сменя категорията, защото смятам, че по-подходяща категория за мен е мъжки облекла, тениски. Ако искате допълнителна категория, това ще ви струва също някакви пари. Когато продаваме тениска, те имат вариации, например размер, цвят и така нататък. Сега ще създадем вариация. Така, материала, който аз предлагам, е един. Regular size. Размерите, които предлагам, са S, M, L, XL. Някъде е... На повечето места XL се изобразява като два пъти XL, а не XXL. И цвета, който имаме, ето тук атрибутите. Избираме Color, True Color. Така, материал го махаме. Ни трябва. Така, Color. Сега отиваме на цвят. Ето, Gray. White. Продължаваме. И тук сега се създават, за да качим снимка. Ето, ще кача снимка на някои от тениските, които предлагам. Така. Ето, ще изберем от новите дизайни. Ето, това ще бъде. Ето, това ще бъде тениската, която продаваме. Така. Тук можем да изберем допълнителни снимки. До 12 снимки са ви напълно безплатни. Така. Ето, тук може да изберем цена. Аз ще избера обща цена за всички. Цената, на която ще предложа тениската, ще бъде 15,99. Така, виждате, цената се появява 15,99 за всички размери. Ако искате, може за различните размери да сложите различна цена. Количеството, което имам, ще бъде 3. Тук няма ограничения. Ако имате SQ код, той може да ви бъде полезен, така че ако искате, може да сложите. Избирате, аз в случая нямам такъв код, затова няма да слагам.
и даваме Save and Close. Така имаме цени за всички вариации. Така. Може да сложите допълнителни снимки срещу 1.20. Така, ето тук имаме бранд да сложим. Добре, добавяме бранд, само че нашия бранд не е M&M, а е нов проект. Стила е Basic T. Така, темата е Motorcycle, добавяме. Шорт слив добавяме, така, материала ни е 100% памук. Принт, дали имаме принт. Не, ще добавим само принт. Тема Motorcycle. Производство слагаме държавата, на която са произведени тениските. Така, ако имате някакви допълнителни описания, си слагате. Ето тук е хубаво да сложите описанието. Аз имам предварително копиране на описание, което слагам. Така, мъжка тениска, 100% памук. Това е тениската, 150 грама на квадратен метър. Това е дебелината на тениската, така се изразяват. Начина на разпечат, на печат, наличните размери. Сложил съм безплатен шипинг, така. Сега е добре това да го добавя и ето тук, защото това е нещо важно, което привлича купувачите. Безплатен шипинг. Никой не обича да плаща за доставка. Free shipping. Гледайте да не допускате правописни грешки, защото това ще ви, може да ви изиграе лоша шега. Така. Допълнителни. Фиксирана цена. Избираме. Тя ще бъде за 30 дни. Така. Тук, ако искате, може да редактирате цената, количеството и така нататък. Не, така, плащането ще бъде през PayPal, този имейл адрес. Искаме плащане веднага. Нямаме такси. Така, приема се връщане в рамките на 14 дни. Money back или replacement, т.е. готови сме да върнем парите на клиента или да заменим продукта. Разходите за транспорт обратно са сметка на купувача. Така. Нямаме допълнителни такси. Еднаква доставка за всички. Ако имате допълнителни разходи, може да ги добавите тук. Така, ще сложим 2,99 долара за доставка и 0,99 за всеки допълнителен. Сложили сме безплатна доставка за САЩ и за Европа, така че ето тук ще добавим различните куриерски услуги или както сме обявили горе, безплатна доставка, така че доставката ще си я калкулираме, можем да си калкулираме цената или да оставим безплатно, както сме обещали. Има клиенти, които предпочитат по-бърза доставка. Трябва да проверите в куриерите, с които работите, каква е доставката. За безплатната доставка избираме Economic Shipping. International трябва да има, From Outside, ето. Така. Outside Shipping, From Outside, 5-10 дни. Така, обикновено доставката от България до щатите пристигат за около 20 дни, така че избираме ето това. Това е безплатна доставка. Ако някой иска по-бърза доставка, можем да го посочим. Ето с FedEx.
цената там ще бъде доста по-голяма, така че не ви съветвам да предлагате друга доставка. Времето за изпращане, колкото може по-бързо, обикновено давам един работен ден. Допълнителни опции няма към момента. Така, ето тук може да използвате тази опция, ако сте клиенти на Global Shipping Program. Това е обикновено за продавачи, които са в щатите, държави, в които не искате да продавате. Не искаме да продаваме в Африка, Азия, Middle East, Южна Америка. Не искаме да продаваме до пощенски кутии, Океания, Северна Америка ще се остане. Така, Аляска и Хавай също. Така че оставаме Северна Америка и Европа. Спазваме. Това е всичко. Ако имате някакви такси, те ще бъдат визуализирани тук. Ако, да кажем, изберем ето тук, стандартна за което да бъде одобрено, тази такса ще бъде начислена ето тук отдолу. Както казахме, ние не искаме да имаме такава такса, затова ще я направим безплатна. Ето тук има нещо важно, какво е състоянието на продукта. Нов с етикет, нашето е ново, но без етикет. Така, това е. Тискаме бутона List Item. И вече имаме готов продукт в eBay. Така изглежда нашата обява. Това, което могат да направят клиентите, да си изберат вид на денска, т.е. само регулър, размера и цвета. Хубаво, когато предлагате различни цветове, те да бъдат качени в снимките, така че клиента да не се чуди какво и да няма после проблеми. Ето го е описанието на нашата обява. Това е всичко.